Ранни ставания, късни лягания. Тръгваме. Естествено с закъснение. Пак не успяхме да намерим време да угасим лампи и така нататък, обаче това е положението. Важното е технически да сме добре, с температурите да сме горе-долу по-добре. Да си покажа на пистата. Шефе, как е? Спал ли си? Всички са на по 3 часа сън. И това е положението. Иначе се очертава красив ден. Пилотната кола с авточастите вътре. Така. Поздрав за всички рагута и всички обложленци. Взехме транспондер. Имаме спадне малко гумите. Ние направим първа сесия. От 9 до 10 е нашия клас. Квалификационни времена. С аерото сме ето на този етап. Само с дупки, докато ни произведат правилните детайли. Зимата се надявам ще ги направим. Ето го и рекордьора на пистата. 57. Шефе, слагай и транспондера. Слагаш го на решетката, защото е по-напред. 0,1, печелим веднага. Ето го, Никопол 54, ултимативната машина. Нямаме шилд за топлината, още нищо нямаме, 3 сълзи. Още сме с побългарените лепенки. И така нататък, и така нататък. Подкалници няма, наклони няма, охлаждане. Ето това е модификацията, която сме сътворили. Важното е сме живи и здрави, дето се вика. Има ли даунфорс в тази хвърката летяща, че не искам да знам? Какво? Има ли даунфорс в тази хвърката, че не искам да знам? Не. Какво е това даунфорс? Ето по батко, бе! Евата, тежките тарикати, гледай какво става. Мамата се гледа. Ле. Тръгваме си от Супер Селект, само секунда да намалим малко дискотеката. Кратка рекапитулация. Тръгваме си от Супер Селект. Естествено брутално изморени с Аспича, но доволни, приятно изморени, тъй като основните цели, що горе, бяха постигнати. Именно да колата да покаже въобще има ли някакъв потенциал, няма ли, какво може да се очаква, как би се шофирала, като има цялото налягане и така нататък и така нататък. Естествено, все още имахме сравнително доста проблеми с охлаждането. Този път водата беше добре, маслото дигаше сериозни градуси и се налагаше да спирам след втора бърза обиколка. Има някакъв проблем с някои от апаратите. Щом стиснеш колата, тя започва да спира
наляво, вместо в права линия. Предполагаме, че някой от тях се държа повече. Това, което се случи, сутринта пистата беше супер студена. Имаше много као и трева и всякакви видове мърсоти по пистата от предишния ден, когато реално всички са шофирали в лоши условия, дъжд и така нататък. И респективно времената бяха ужасни в първата сесия на абсолютно всички. Успяхме да завъртим едно 7 нещо, ако не се лъжа. След което изгря слънце, след обяда продължихме да караме сесиите. Като на обратните завои колата ужасно зле седи като цяло, тъй като не успяхме да пуснем повече наклони. Започна да пипа много външния ръб, да обръща гумата и просто не можеш да я насочиш както искаш. Това реално влияеше и на взимането на еската. Щом влезеш с по-висока скорост, ставаше много трудно излизането, без да избута предница или пък да се хлъзне цялата. Имаме си на ход, след това, щом се стопли, решихме да пробваме. Така, няколко души от колегите на пистата споменаха, че им изглежда много мека колата. И предвид поговорката, хубавата българска поговорка "парен каша духа" с 30-щицата, където я карахме изключително твърда и това реално ни е влияло доста зле на времената, конкретно на Калояново, тъй като аз я карах и на сервис и на Калояново и може би не успявах да превключа, че е нужно действително да омекотя доста повече на Калояново. Така и не си направих труда да тествам, но както и да е. В случая тук тествахме веднага да я втвърдим, но много по-добрия вариант. В случая продължаваме да я караме твърда по магистралата и Бойко не е изгладила ни от дупките. Треска брутално. Трябваше да умекотим. Но както и да е. При последното излизане реално, когато втвърдихме колата, класирах за полуфинал. Шофирах с един Ford Sierra на сликове, на улекотен, който в генералното класиране беше първи. Реално четвъртия кара срещу първия. Такъв е регламента. От място, 3 обиколки и сумарно най-бързо време. Старта е от място. Без да имам време въобще да тествам колата, дали реално ще е по-добре твърда или по-зле, наредих се. Стартирах, доколкото ми позволява децата кутията окей. Имаме друг проблем, естествено. Тя в момента, щом прецени, че на мотора му идват повече прекъсвачи, ще сменя веднага следваща скорост. Това ще трябва да го изчистим с ASPI. Най-вероятно няма да е много трудно, но в случая нямаше как на пистата. И тя сменяше една предавка по-нагоре сама, което бърка малко или много нещата, но така или иначе още се свиквам с самата кола, с доста по-голямата мощност на излизане от обратните завои и така нататък и така нататък. Така че в един момент, когато сме вече при финните настройки, ще ги уточним тези неща. Обратно на старта и ще стартира
сравнително добре. Форд също стартира добре, тъй като доста близо дойде до мен. На влизането в еската вече просто аз бях една 2-3 позиции по-напред, това е правилото. По-бавния реално е малко по-напред, за да е интересно за публиката. Завъртяхме трите обиколки. Момчето спираше доста по-късно, явно беше по-лека колата и със самия слик вече съвсем по друг начин се случват нещата. Но реално сумарно моето време беше малко по-добро от него, с много малко. Така че аз успях да победя. Но, давайки много по-ниско време от това, което сме заявили за класа, а именно 1.05.5 и двамата, биваме дисквалифицирани. Което е логично. Така че бяхме дисквалифицирани двамата. Останалите продължиха напред и така. Но пък това ни показва, че колата просто иска каране, иска да се настрои, да тестваме едно, второ, трето, да идваме в свободни дни, когато ще имаме цялата писта на разположение, без трафик, без регламент, без чакане и така нататък, за да я уточним максимално. И сме все повече оптимисти за сезон 2024, че платформата е правилната, че най-вероятно ще може да извлечем добри резултати. Няма да сме рекордьори и така нататък, но ние не го искаме. Ние искаме да сме както сега. Отиваме на ход, караме и създаваме максимално малко работа за сервиза. Така, доста комплименти имаше колата, много го разпитваха и него, с каква електроника, как е успял да съчетае реално тия всички компоненти да работят в един. Само той си знае как. Спечелихме суперлативи, което ни радва. Скеф се публиката на карането и това е най-важното. И се прибираме здрави. Отиваме да хапнем на турския. И така. Имаме доста подобрения, аеропакет, да оправим флоу на въздуха и така нататък. Капаците ги разпробихме, ще видите на видеото, разпробихме калници и така нататък. За сега само сбор короната, естествено нямахме време да създадем детайлите и да ги поръчаме. Това ще се случи зимата, както и аеро. Някакъв флип за даунфорс, ще помислим и за спойлер отзад, който натиска задницата и така. Работа, естествено наклоните е едно от най-важните неща и каране и настройки. Явно това се иска, за да постигнеш най-добро време. В края на видеото естествено ще кача няколко онборда от GoPro-то, респективно 1.07, 1.06 и 1.05 обиколките. И така. Продължаваме напред, както се казва. Не знам аз пича дали иска да каже нещо, той е смазан. Спава около 30 минути. Най-вероятно не. Следващото видео ще го включим и него, когато е по-свеж. Чао от нас! Отиваме в Турския, хапваме и поживо здраво се прибираме. Какво ли пише? Да. Маклари имаше пред него, че не е.
нещо, естествено, всеки път го споменавам, да отведем правилно въздуха. И имахме идеята да сложим една кора отдолу под мотора, така и... Тоест тя дойде, оказа се, че усилките, които сме сложили, пречат на... Това емо ли беше? Да. Той спеше. Емо, ставай! Пречи трябва на тази кора да я сложим на хората и се отказваме. Задължително подкалници, тъй като събрахме абсолютно всички камъчета на пистата днеска. Са в коша, в филтрите, в копето, навсякъде. Отделно на това ни се налага да сложим и неделно шофиране на магистрала Тракия, безценно. Всички са в лява лента, всички се усещат много бързи. Още нещо. Да, издължително щит отпред на филтрите, тъй като в момента си смучим топъл въздух, най-вероятно и ужасно, така че трябва да ги изолираме и тях. И най-важният компонент, ще се приберем още шплентовете, които сме закупили от Проспейт, от Ники Златко. Да ги сложим, тъй като капака явно като понесе повече температури, започва да се гъне много сериозно и да иска да се отвори. Така че това е нещо, което да го подсигурим просто. Това е. И вече след каранията ще преценим дали спирачка няма да се наложи, тъй като спирачната течност спря, естествено днеска. Наша е така грешката, че сме с заводска такава, а не с някаква по-рейсингова. Това ще го променим, ще сложим първо, ще пробваме. Подобрим малко спирането, да видим въобще дали ще се случи. Най-вероятно ще трябва да рециклираме и апаратите. И така, сезона ще видим дали ще успеем да направим повече карания в края на този сезон. Надявам се да, поне едно. Ако не, с другия сезон вече всички тези подобрения се надявам да слезем под 1.05. Ще поставим такава цел за средна четворка, висока четворка, мисля, че ще е супер за това състояние на колата с пълен интериор. Тежи точно 1400 кг. Мисля, че ще бъде напълно задоволително. 4 ще се движим в средата на класирането на M2, M4 и така нататък в BMW Cup. И така, ще продължим да караме по пътя на ход. Евентуално някой стрит рейсинг някаква вечер на затворена част. Се удариха и двамата Перфектният завършек.